Добро утро на всички. Добро утро. Чуваш ли? Чувам се. Добре. Така. Много благодаря на всички, че сте станали толкова рано. Очевидно пак сме с няколко минути закъснение, този път вече не е с половин час. Доста по-бързичко стана работата. И така, още един OpenFest. Много тежка подготовка, много неща се счупиха, много неща оправихме. И така, като гледам, успяхме да съберем доста хора тук, дори за 10 часа в събота. И така, защо имаме OpenFest? Защото намерихме спонсори, приятели, добри хора, които да ни помогнат да организираме този ивент за вас. Тук, както виждате, сме изброили всичките фирми, които са ни помогнали, било то като спонсорство, било то като партньорство към OpenFest. И разбирайте, без нито една от тези фирми, Днес нямаше да имаме OpenFest. Нямаше да можем да направим всичко това, което правим за вас. Нямаше да имаме интернет, нямаше да можем да ви осигурим зали и така нататък. Така че аз искрено много благодаря на всичките ни спонсори и за тяхното внимание. Така. Така. Това, което ще направим и днес и утре, за някои от игрите само за днес, ще е да се опитаме да ви активизираме, за да ви е интересно. Има една изключително интересна игра от Телерик, за която следвайте Twitter акаунта ни в Twitter, който е OpenFest.bg. Следвайте блога ни, всъщност в сайта ще има условията на това нещо и в близките няколко минутки ще разберете какви са условията на тази готина игра с още по-готини награди, които може да видите вън. Едни раници. Едни много яки раници. Трябва да отидете и погледнете и ще имате възможност да ги спечелите 3 днес и 3 утре. Всъщност май са днес. Само днес ли ще бъде? Да, само добре, днес. Добре, извинявам се, значи само днес. Но пък има шах. Добре, ще финализираме бройката малко по-късно, ще го пуснем на сайта, обещавам. Явно и ние не сме разбрали. Другото нещо, което искаме да направим е да подарим едни много готини неща на тримата най-активни туитещи и коментиращи във Facebook хора, като използвате ето този хаштаг OpenFest. Това ще го направим утре преди закриването, така че споделяйте снимки, споделяйте коментари, споделяйте всичко, което искате, използвайки този хаштаг. Много ви моля, качвайте снимки, иначе все едно не се е случило, все едно не сте идвали тук. Всеки от вас снима, моля ви, качете снимките, да ги видим и ние. И на нас не е хубаво, и аз искам се ви в розово. Така, следващите игри, които сме замислили, Server Challenge, това вече нещо стана редовно на OpenFest. Отвънка имаме една машина, едно лу, която всеки от вас може да разгуби и изгуби колкото пъти желае, но може само 3 пъти да го таймнем, т.е. за колко време ще сгубим машината. Сега, за да ви е по-лесно, тази година сме ограничили хората, които ще ви помагат за тези игри, да бъдат в розово. Така, погрижил съм се този път да ви бъде по-интересно и много готини мацки съм събрал, така че за мъжката аудитория ще бъде приятно, за женската, елате при мен, аз ще ви помогна. Така, трите най-добри времена в неделя ще спечелят нещо. Сега ще го запазя в тайна, защото още не съм го избрал. Така, другото е една игра, която ми хрумна предната седмица и мисля, че много ще ви хареса. Идеята е проста. На сайта ни, след откриването, ще публикуваме една страница, на която ще видите IT ругатни. Сега, ругатните не трябва да включват никакви псовни, но ругатните трябва да бъдат от типа, примерно, един бък да има, на тебе да ти се падне да го оправяш. Хард диск ти всеки ден да умира. И разни такива. Който измисли най-креативната, съответно изпечели най-много гласове, ще се гласува за тия неща, ще получи награди. Мисля, че тениски за момента сме избрали. Ще измисля още нещичко, така че да включим. До неделя ще ви кача в сайта какво точно сме избрали като допълнителни подаръци за тези игри. Така, утре има after party след закриването на конференцията. Отиваме в Rocket, също като миналата година. И бирата за всеки, който си носи гривничка, е от нас.
Така че... Вземете си гривнички от тук, защото инструктирал съм Rocket да не пускат без гривничка. Тоест и двата дни раздаваме гривни, вземете си гривничка, в Rocket ще ви пуснат само с гривничка. Гривничката още ви гарантира безплатната бира. Отивате, показвате на бара и казвате искам бира и те ще ви дадат бира. Добре. Така, даренията. Както знаете, OpenFest, въпреки че ни е безплатна конференция, е доста трудно да я организираме без пари. И затова всяка година ви молим да ни помогнете и сме правим възможното, така че вие ако ни дадете някакви пари, ние поне да ви върнем някакъв подарък. И като всяка година, този подарък е тениски. За хората, които са си запазили тениски, много ви моля, днес, най-късно до 2 часа, да минете да си вземете тениските, иначе ги раздаваме на други хора. Така че, който запазил, запазил, по-бързо да мине да си ги вземе. Момичетата в розово там ще ви помогнат. Значи има минимален шанс да останат и до вечерта за днес, но ако някой ви помоли да вземете тениската му, тъй като няма да може да дойде утре, направете го. Всички тениски след утре ще бъдат подарени срещу дарение на желаещите. Тоест, ние ви даваме подарък за това, че на нас ни помагате. И съответно на вас, защото ще има OpenFest и до година. Така. Добре. Да. Добре, навън има два телевизора. Един е от тази страна, един от тази страна. И там може да наблюдавате какво се случва всъщност. Идеята е, че някои лекции на повечето хора им харесват и искат да дойдат само в една зала, което, както е в момента, претъпкваме залата, хората седят отвънка, не могат да видят какво се случва. В такива ситуации някой от организаторския екип ще пуска видеото, стрима от конференцията на един от двата телевизора. Така че в някои моменти може на двата телевизора да имате даже различни зали, заради просто претъпкани зали. Още тази година, за пръв път от много години насам, пускаме отново лайвстрим. Тоест, ако отворите страницата с програмата, там има едно бутонче лайвстрим и оттам може да ни гледате и откъщи. Препоръчвам ви да дойдете тук, трябва ви гривничка за бирата и така нататък, да се видите с разни хора. Но ако искате, ще може и онлайн да се гледа. Допълнително, някои от нас ще висят в IRC, така че за хората, които са онлайн, все пак да могат да задават въпроси на лекторите. Още не сме измислили кой ще задава въпросите, като ги прочете, но ще намерим някой, който да ни помогне. Така, вън може да видите по целия щанд на рецепцията, наредени стикерчета, подаръчета. Може да минете и да си вземете. Има папки от host.bg. Ето там, в онзи край, на фойето има щанд на Телерик. Може също да се отбиете и да разгледате колко интересни неща имат. Има сувенири от Mozilla и всякакви стикерчета. И може да се поровите и да си харесате от тях. Всички са отвън. Тази година сме разпечатали 4000 стикери за вас. Вземете си, защото не искам да ми остават. Така. Много искаме да благодарим на доброволците, които ни помогнаха днес сутринта в този ужас, който е откриването тук. И вчера, които ни помогнаха с нареждането на залите. Искам да ви кажа, че ние имаме нужда от още помощ. Така че, ако случайно искате да ни помогнете, виждате ме в розово съм, розова шапка, лесно може да ме намерите. Намерете ме, ще ви кажа какво имаме за вършене. Колкото повече се съберете, толкова по-малко трябва да ни помагате. И, нямаме го слайда с голото слайд. Цък. Отново искам да благодаря на спонсорите ни и на всичките ни партньори. Ако случайно ви харесва нещо от нещата, които те предлагат, моля ви, погледнете на сайтовете им, купете си каквото трябва или пък отидете поне да поговорите с тях, да видите какво, дали може да ви хареса нещо. И така, благодаря. Сега Цветан ще започне с една много яка лекция за Open Source Hardware в България.